Здравей! Да започнем направо с първо с предстоящия матч за купата. Вие сте, може би, вашия отбор Ярда сте най-приятните изненади в България тази година. Какво очакваш от този матч? Здравейте! Значи утре играем срещу Ярда за купата на България. Ми надявам се така да изиграем един добър матч, атрактивен футбол, който играем и ние, и да се поздравим с победа. Тежък матч. Всеки знае, който следи ФБет Лига, че Ярда е един от най-сериозните отбори в групата. По-лесно ли е така за вас това, че се решава всичко в един матч? Това за мен е много относително. Може и да е по-лесно, може и не. Но всичко се решава в крайна сметка в този матч утре. На какво отдаваш така? Вие сте, можем да кажем, че сте в лека криза. Три загуби имате в последните 4 матча. Може ли този матч с Ярда да е превратен за вас да се върнете пак към по-добрите игри, така кажем, и резултати? Аз мисля, че не сме в някаква криза и в такъв момент. Да, наистина, допуснахме тези загуби, но особено последния мач с Ботев Пловдив, смятам, че отбора игра така доста добре и може би от така колективни грешки допускаме лесни голове и не успяваме да вкараме нашите ситуации. Иначе смятам, че надиграваме отборите и играем така доста добър футбол. Има ли малко по-високо напрежение в вас, пред това, че Черно море вече ви застига на 6-то място, сте с еднакви точки и сте на кантар така за първата шестица и за втората осмица? Не, напрежение няма. Да, така е неприятно, че изгубихме тези точки и Черно море се доближи доста до нас, но ние гледаме нашия отбор и се надявам така следващите матчове да продължаваме да играем доста добре и да си вземаме трите точки. Работите ли вече по 8 часа на ден, както каза благодетеля ви? Да, на този режим работим. Смятам, че вече почнахме да се приспособяваме и след известно време това ще има така добър резултат. Лесно ли се работи с легенда като Красимир Бълков? Да, добре се работи с Красимир Бълков. Той постоянно ни дава различни съвети от неговия опит. Предполагам, че и опитните футболисти в отбора също ви помагат. Да, и опитните също помагат на нас по-млади. Добре, как ти се отразиш на тебе тази обстановка с коронавируса? Ти беше един от тези, които всъщност изкараха вируса. Нарушиха се и тренировъчни режими и така нататък. Как ти се отрази всичко? Да, наистина е доста неприятно с този вирус. Не само в спорта, като цяло по света. Най-вероятно се отразява доста тежко така в футбола, но надявам се колкото се може по-бързо да отмине тази ситуация. Можеш ли да сравниш футбол с публика и футбол без публика? За всеки един футболист пред публика е по-голямо удоволствие да се играе. Ти дебютира за националния отбор на България в Лигата на нациите срещу Ирландия. Сега този път в списъка не си, но очакваш ли скоро пак, показваш доста добри игри, очакваш ли скоро пак да си в... Да, направих дебют за националния отбор. Бях много щастлив, че имах тази възможност и надявам се отново да попадна в списъка, но това зависи основно от мен. Да. Добре, как да говорим малко извън футбола, как така оплътняваш свободно време? Занимавам се и с конен спорт. Много често обичам, като сме в почивка и се прибера на Плевен, да разпускам с моите коне. А ти си имаш, не ходиш на база, си имаш... Не, имам си лични мои коне и моя база. От малък ли си запалил? Да, от малък. Успи се пак, имаш ли време достатъчно да занимаваш и попълни там и родителите не се ти помагат? Да, родителите основно се занимават. Аз когато имам възможност и време, тогава им обръщам внимание. Разтоварва ли те това нещо? Да, доста добре се чувствам, когато имаме почивка и разпускам по този начин. Кои са ти така най-близките хора в отбора в ЦСКА? Имена няма да посочвам, но с всички се разбирам доста добре. Добре, дай ми така, всъщност имате ли някакви конкретно поставени цели за сезона? Да, целите са ни да бъдем в първата шестица и както вече повторих няколко пъти да играеме приятен футбол за гледане, атакуващ, интересен за феновете. Смятате ли се за доказателство, че може само с български играчи? Аз мисля, че може само с български играчи и става малко по-бавно,
но смятам, че може да се играе само с български играч. Имаш ли или получавал ли си вече оферти, обаждания от чужбина? Еми да, имал съм още в бек група, имах оферти от чужбина, имал съм и от България. Имам. Но като цяло за сега явно мислиш за настоящия сезон. Да, този етап оставам в ЦСКА и мисля само за ЦСКА. Добре, добре, благодаря ти.